Вижте какъв компютър ще сглоби колегата. Днеска ще сглавяме той черен кичуп. Той черен звер. Махаме капака настрани. Пляс! Махаме капака отпред. Сложили сме едно вентилаторче на Батман, да има. Отваряме си дъното. Слагаме процесор Ryzen 5 5600. Лекичко процесора, намесваме го. Леко скобичката. Добре бе, всичко ток. NVMe-то, завиваме. Цак. Слагаме термопастата. Лепваме охлаждането отгоре. Цак! Чак ма стигна прасец. Слагаме сирамта. Цак. Карваме се дъното в тая малка кутия. Мале човек едва влиза. Леко само, да не стане само някой път аклама. Един билюк болчета. Слагаме се болчетата на дъното. Пляскаме всички тия кабеляци, дето трябва. Слагаме се една 4060-ка да върви Fortnite. Слагаме, забележете, една Wi-Fi карта. Клиента иска Wi-Fi карта. Слагаме да влиза ток във видеокартата. Изправяме компа. Най-трудната част от всичко да сложиш задния капак. Наместваме го, 2-3 ритника и всичко си е на мястото. Слагаме си предния капак. Слагаме си страничния капак. Гледай каква красотичка, човек. И това е. Ако искате да видите как сглабяме още компютъри за клиенти, последвайте страницата на FPS Booster.